Това видео е за 8 август, който не е просто дата. Това е портал пробуждане, повик към силата ти. От 26 юли до 12 август се активира Лъвския портал, но на 8 той достига своята кулминация. Земята, Слънцето и Сириус се подреждат космически танц, отворен към новото съзнание, нов път, ново аз. Това е ден за медитация и тишина, поставяне на намерение, пречистване и връзка с твоята мисия. В нумерологията числото 8 е символ на карма и баланс, безкрайност, сила, решителност, изобилие. Когато 8 се удвои на 8, всичко се усилва. Прозорец към трансформация. Използвай го разумно. А на следващия ден, пълнолуние във Водолей, баланс между даване и получаване. Старото отпада. Това е твоят момент да избереш себе си, да се освободиш от ограниченията, да поемеш силата си обратно. Пожелай си любов, подкрепа от Вселената и стабилност. Премини през портала осъзнато, с светлина, с грация, с мисия. А знаеш ли твоята мисия? Ако си готов да преминеш през портала на 8, остави сърце в коментарите. А за да разбереш твоята мисия и призвание, пиши ми на лични. Благодаря ти.